знам какво си чувал ти за мен, но аз дори не давам долар с кучката до мен. Продължавам в този рад творен, аз съм тук, разбираш ли ме, продължаваме напред. Ето така, права 1 и 2 и 3, продължаваме, да, няма лунно затъмнение, дами и господа, ръцете си дигнете по-споко. И разбирате ли ме, защото лапам шика вода, шибаното фулоко. Ето ме, дами и господа, да, тук съм с вама, да, и продължавам, да, нататъка. Римата кова не може никой ден да може да ме спре. И не можете ли да разберете, че аз не съм добре. И от това не ми става много зле. Аз след това продължавам пред този куплет. 1 и 2 и 3, джойта запали, въобще не го мисли, не се чуди. 1 и 2 и 3, джойта запали и въобще не го мисли, но заради нас не го прави. Yeah, motherfucker! Тук сме, да, дами и господа, нека си с двете ръце, да, и аз моята глава не ме слуша и за това продължавам този куплет и нататък римуваме ти и ти, до мен застани, ръцете си дигни, по-споко, всички знаем, че не сме очивани моите върви от мен, винаги правят добри за моите доверни братя, винаги всичко е сглобено по доверни. Да, така. Да, дами и господа, продължаваме напред, римите да кува, ето така. Is the best side, East side is the west side, is the best side. Is the south side, is the north side. Fuck you, son. Central side, motherfucker. Check this out. Central side, niggas, nobody can fuck with us. My crew is the most. Check this out, yo. Drink and move. Come on, 50 Cent. Yeah, just like that. On a motherfucking pushing, never fucking this a back. Come in to show me, hit a fucking love me. Nigga, what the fool me or fucking this is love me. They are motherfucking shit, they are what